Родени 2018-2017, категория до 25 кг, Кристин Николова, Нихон, Товарна, Дария Георгиева, Надежда Габрово. След тях да се готвят Дария Стоянова, Дойчев 2020, Кристия Христова, Триумф, Хасково. Първият обявен състезател с бял пояс. Победителка в срещата Кристин Николова, Нихон, Товарна. За следваща среща да излизат Дария Стоянова, Дойчев 2020 и Кристия Христова, Триумф, Хасково.